В края на деня или по всяка част на деня може да се пусне отчет. Отчетите се избират, като от основното меню се натисне иконата Отчети. Самите видове отчети се виждат в дясната част на екрана. Единственият отчет с нулиране е отчета зет отчет, дневен. Дневният отчет се пуска автоматично в 12 часа всеки ден. Другите отчети, които са без нулиране, са хикс отчет. Хикс отчет може да го пуснете във всяка част на деня и да видите до момента какъв оборот има. Може да направите отчет по групи. Отчета по групи дава оборотите за отчетите, като е необходимо да зададете начална дата и крайна дата. Отчета може да се отпечата, а може да го разгледате на екрана. Друг отчет, който можете да пуснете, е отчет по артикули. С докосване на иконката Отчет по артикули. По същия начин задавате начало за отчета, като задавате дата, месец, година, час, минута. След като той се генерира, може да го разгледате с приплъзване на екрана до края. Всички продадени артикули се виждат, като се вижда продаденото количество и името на артикула. При желание отчета може да се отпечата. Друг отчет, който по същия начин може да го пускате, като задавате начало и край, е отчет по плащания. Виждат се сумите натрупани в резултат на различни видове плащания. Отчета може да се отпечати с докосване на бутона Печат. Друг отчет, който може да се пусне, е отчет по оператори. По същия начин се задава начало на периода и край на периода. Ако работят няколко оператори, в отчета се вижда информация за всички работили оператори. По същия начин отчета може да се отпечати с докосване на бутона Печат. Един от важните отчети, които се използват при това устройство, е месечният отчет. Месечният отчет се прави в началото на всеки месец, като той дава информация за изминалия предходен месец. С докосване на бутона Месечен отчет. Устройството дава възможност и за отпечатване на годишен отчет с докосване на иконата Годишен отчет. Тук не е необходимо да задавате период, защото е за предходната година.